В Америка си избраха Тръмп, ние сме на път да си избереме Радев и аз се чуда всички ли се побъркаха. Затова реших да ви задам няколко въпроса. Откъде си? С какво да занимаваш? От Самоков. Занимавам се с музика за момента. Къде учиш? Ами в музикалната академия. Панчо Владигеров. Да. Кажи ми мажорна гама с 2 диеза. Ре мажор. Точно така. Следващ въпрос. Колко букви има в българската азбука? 32, може би. 30. 30 е верният отговор. Състезаваш се в маратон. Задминаваш втория. На кое място си? На първо. На първо място? Да. На първо? На втори. Аз съм на първо място. Как става това? Колко букви има в българската азбука? Аз сега заковава. Наистина не мога да ви кажа честно, заковава. 32. 32. 30 букви има в азбуката. Да. Следващия въпрос. Колко е 13 минус 50? 30 минус 50. Точно така. Минус 23. Минус 23. Защо минус 23? Защото казвате 13 минус 50. Точно така, да. И заради това ви казах, че минус 23, не аз 27 даже. Отново грешен отговор. Защо? Минус 37 отговор. Защо? Ами защото 13 минус 50 минус 37. А ако майка ти има 4 деца, изток, север и запад, кое е четвъртото? Аз съм от Враца, студент съм, магистър. В момента не работя, само уча. Колко букви има в българската азбука? 24. 24. 24. И 6. Не знам. Последно. И 4. 30 са буквите в българската азбука. Следващ въпрос. Майка ти има 4 деца. Изток, север и запад. Кое е четвъртото? Юг. Север, запад. Юг. Защо? Ви издържате трите посоки на това. Това са им имената. Еми не, бе. Кое е четвъртото дете? Вие издържате имената на посоките на това. Просто това издържате вие в момента. Добре, да пак ще ти повторя въпрос. Майка ти има 4 деца. Изток, север и запад. Кое е четвъртото? Юг. Защо? Ако са изток, север и запад, освен ако не си е решила да го кръсти по друг начин. Ти как се казваш? Божидара. Сигурно, че не е Божидара. Ами, да, сигурна съм. Да, сигурно съм. Ами да, бе, това ви казвам. Юг. Да. Как се казваш? Ивайло се казвам. Сигурно, че не е Ивайло. Ивайло се казвам, а? Не, сигурен ли си, че не е Ивайло четвъртото дете? Еми не, майка ми не сме 4 деца, просто това е. Състезаваш се в маратон. Задминаваш втория. На кое място си? На първо. Защо? Защото подминавам втория. Къде учиш? В Златарски. В Златарски? Кой клас? International School. 9. Колко букви има българската азбука? 36. 36. Dumbass motherfucker. 36. Майка ти има 4 деца. 3 от тях са изток, запад и север. Кое е четвъртото? Юг. Защо? Защото има 4 посоки. Как се казваш? Емил. Сигурен, че не е Емил. Моля? Сигурен, че четвъртото дете не е Емил. Добре. Добре. Има пред теб една кофа с 10 ябълки. Ти взимаш 4. Колко ябълки имаш? Пак са 10. Просто си пред мен цялата кофа. Да, ти колко имаш? 10 ябълки имам. You are so dumb. You are really dumb. For real. Къде си извършил? В УНСС, разбира се. Прекрасно. Добре. Колко букви има в българската азбука? 30. Чудесно. Колко прави 13 минус 50? 27. Колко? 27. Сигурен ли си? 37. Чакай, ти го ми запаси мисля. Последен път колко прави? 37. Пак грешен отговор. Минус 37. Така, добре.
Майка ти има 4 деца. Изток, север и запад. Кое е четвъртото? Юг. Защо? Защото само то остава. Пак ще го повторя. Майка ти има 4 деца. Изток, север и запад. Кое е четвъртото? Аз. А, така. Да. Колко време ще ти трябва да изминеш 150 км, ако се движиш с 25 км в час? Зависи. От кое? От математиката. Тя е само една. 25 км в час. Не мога да го сме. Трябва да го разделя. Давай да. Не мога. Математиката не ми е силна. Добре, с 50 км в час, ако се движиш. Не, пак не мога така. You dumb? What the fuck, people? Очевидно проблемите в образователната система са по-сериозни, отколкото си мислихме и скоро трябва да намерим решение за тях, иначе ще се озовем в много неприятна ситуация, ако вече не сме го направили. Очаквайте скоро да направим видео и по този въпрос. А до тогава аз съм ясен и имам нужда от една бира. Ако видеото ви е харесало и искате да виждате още такива, абонирайте се, споделете с приятели и thumbs up.